Българските и иранските авиационни власти ще преговарят за изменение на действащата спогодба за въздушен транспорт и за бъдеща директна линия между двете страни. Това съобщи Министерството на транспорта като резултат от проведеното заседание на Българско-Иранската междуправителствена комисия. Заради възстановяването на американските санкции срещу Иран, с които се съобразиха и западните държави, западноевропейските авиокомпании прекратиха полетите си до Техеран през есента на 2018 година. Ръководителят на иранската делегация и министър на пътищата и градоустройството Мухамад Еслами казал по време на заключителната сесия, че създаването на въздушен мост ще помогне за търговските отношения, туризма и ускоряването на възможностите за инвестиции. Припомняме, че точно преди една година председателят на парламентарната група на обединени патриоти и лидер на партия АТАКА, Волен Сидоров, бе на посещение в Иран. Където проведе срещи на високо равнище, по време на визитата си, той разговаря с първият вицепрезидент на Иран, Ешак Джахангири, за потенциала за развитие на търговско-економическите взаимоотношения. Още през месец май 2018 година, Сидоров настоя за директни полети с Иран при посещението си в Техеран, точно преди една година. В рамките на заседанието са подписани меморандуми за сътрудничество в економиката, акредитацията пристанищата и морския транспорт, метеорологията, почтите, както и взаимодействие между търговските палати на двете страни. До 6 месеца ще бъде проведена заключителна експертна среща за приключване на проекта на споразумение за международния транспортен и транзитен коридор Персийския залив, Черно море.